величествени спектакли под върховете на величествени скали. Това е сцената на фестивала, който се провежда на Белоградчичките скали. Ще бъдат представени шедьоври на оперното и балетното изкуство. Всичко за фестивала Опера на върховете е почти готово. Сцената и трибуната в Белоградчишката крепост са специално проектирани за терена. Да можем това древно място да го превърнем в един манифест за привличане на едни послания. Белоградчик е домакин на фестивала за втора поредна година. Миналата година хареса това вълшебно място за още по-вълшебната музика на оперното и балетно изкуство, така че с гордост приемаме честа. Сега сцената е по-голяма, а спектаклите и местата повече. За да можем да привличаме все по-широка публика, включваме няколко шедьовъра на италианската и френска оперна класика с участието, естествено, на състав от артисти от чужбина. Фестивалът започва утре с импресия на Вагнер в пещерата Магурата и с операта на Буко. До края на месеца ще бъдат представени още 4 опери и 4 балета. За BTV новините от Белоградчик, Рени Христова.